Изправи се. Погледни към върха. Когато стигнеш, ще ме разбереш. Пътят догоре е тежък, стръмен. Но знаеш ли, аз съм сигурен, че ще успееш. Ето го, той е там. Тръгни. Високо е. Да, така е, но тръгни. О, ти вече вървиш натам. Браво! Стъпваш накриво. За Бога, ти какво очакваше? Какво си мислеше? Че някой ще ти помогне ли? Продължавай! Изкачване. Ти очакваше да е равно ли? Давай, бягай, не спирай. Още малко. Погледни планината. Та тя равна ли е? Но за това е величествена. Така е в бягането, така е в живота. Виждам пламъка в очите. Ти ще успееш. А сега какво чакаш? Има много, които ще се оплакват. Не бъди като тях. Успя! Човече, ти успя. А сега какво ли? Сега. Продължавай.